Трябва да кажем, че създаването на Централна лаборатория по приложна физика е пряко свързано с академик Милко Борисов. За първи път видях Милко Борисов през 1963 година, когато бях студент първи курс и той ми четеше лекции по обща физика. 1968 година завърших физическия факултет, останах на работа там, в катедрата по полупроводници и беше много интересно, защото беше свързано с голяма дипломация да общувам тогава с тримата големи – Милко Борисов, Йордан Касабов и Мария Молдованова, които по един или друг начин бяха свързани с физиката на твърдото тяло, микроелектрониката, полупроводниковата физика и имаше доста интересни и деликатни ситуации. След това аз заминах за редовна аспирантура в Минск и като се върнах оттам, дойдох директно в Пловдив. Тогава академик Ангел Балевски, тогавашният председател на академията, каза: „Академията не е софийска, а е българска. И като така не е редно извън София да няма академични звена“. И най-напред, разбира се ориентираха към Пловдив, един град с традиции, в който има голям интелектуален потенциал. Най-малко заради това, че има 6 висши учебни заведения. И така започнаха да се създават звена на БАН в Пловдив. Първото беше лаборатория по приложна физика. За 3-4 години те станаха над 10 и хората, работещи в тях, станаха над 600. Трябваше да има някаква организация. И тогава се създаде координационен център на звената на БАН в Пловдив, на който център беше определен за ръководител академик Милко Борисов. Неговата роля беше изключително голяма, звената на БАН да се развият и да съществуват нормално и да дават резултати от дейността си. Те бяха повече с приложна насоченост. Още тогава едно от първите внедрявания на фоторезистори стана под личния контрол на академик Милко Борисов. Внедряването стана в завода за запаметяващи устройства. След това почти цялата дейност на лабораторията в периода 79-89 година минаваше с неговото съдействие. Съдействие е малка дума. Помощ също е малка дума. Той много често казваше: „Аз предпочитам да работя в Пловдив, отколкото в София“. Идваше минимум един път седмично в Пловдив във връзка с този координационен съвет. Идването му не беше формално, а на всички възможни нива ни помагаше. Като се започне от ръководството на академията, разбира се, най-напред. След това нещата се промениха след 10 ноември, но ние продължихме да работим заедно с академик Милко Борисов до 1998 година. Да не говорим за това, че той много ни помогна, когато трябваше да правим разни съвместни проекти с организации от бившия Съветски съюз. Тук с негово съдействие са идвали хора като академик Прохоров, Нобелов лауреат, академик Жорес Иванович Алфьоров, Нобелов лауреат. С неговото съдействие и контрол започна един голям съвместен проект по молекулярна епитаксия, изпълняван от Физико-техническия институт Йофе в Ленинград, Института по физика на твърдо тяло и Централната лаборатория по приложна физика. Този проект завърши успешно, в резултат на което се появиха 3 установки за молекулярна епитаксия в Санкт-Петербург, в София и в Пловдив. Припоява златната жичка към метална площадка на чипа и то се казва Балт-Болтнер, защото златната жичка, както върви, да кажем 25 микрона, горещото прави капчица. И тази капчица после, когато идва на площадката, се притиска и има термокомпресия. Хем загряване, хем притискане. Един полупроводников чип трябва да се отведе сигнала от него и с такива жички се отвежда до крачетата на корпуса. Затова се казва монтаж и херметизация. Чип Болтнер, защото чрез бондиране към чипа се запояват изводи. Това е чистата стая, част от нея, но това е помещението, което е най-грубо. Това е установка за фотолитография. Казва се установка за експониране и съвместяване. В полупроводниковата технология това е едно основно нещо. Тази установка е германска. Интересното е, че я имаме от 25 години и до ден днешен работи. Значи, съхранили сме си оборудването. Нанасене на твърди и свръхтвърди покрития чрез електродъгова технология. И тъй като такава машина струва стотици хиляди евро, ние сме си я направили сами, напълно автоматизирана. Класа на честота е 100 000.
но пък за сметка на това, този бокс тук си има собствена филтрация. Така че един път се чисти въздуха чрез онези филтри, втори път тук локално се чисти. И така може на етапи да се повишава класа. Така че ако ние имаме общ клас 100 000, можем в това помещение да направим 10 000, а вътре в бокса 1000. Така ни излиза много по-евтино и достъпно.